представя Опел. Имаш 4 пак. Айде, лека машина. Айде. Тук си е много по-различно, бе. Виждате ли? И много голяма разлика. Какво има в тази кола? Седалките са... Вау! Браво! Това е Опела. Сега няма как да ида отзаде. Какво голямо огледало. Че се изпотих тука. Потих се, бе. Тик. Зорец. Ей го вна отзад. И това ще Опела. Летката. Ей го и си тройно. Ай, чао. Само дали ще се... Чакай, бе. Каш па сега, бе! Ма дразничиш! То Опел не спирна ми. Пилка. Бе, то Опел, кой иска? Заключих, бе, да ти се... Заключих ли те, бе? Заключих ли те, бе? И само това знае да ти. Ей ги двете колени до други.